това видео, освен че най-накрая отиваме в Осака, ще видите какво представлява Шинкансена, ще научите, че Panasonic правят и туалетни чини и защо туалетната хартия в Япония е толкова тънка. Платформата за Шинкансена за Осака беше пълна умница, проблеми имах с картата, която е за влаковете, оправихме го. Не знам изобщо колко се чувам в момента, защото идва някакъв. Нашия го изпуснахме, но той има през 10 минути, няма проблеми, защото просто е пълна лудница тук. В момента не е, защото току-що тръгна един, но сега пак ще се събират хора. И отивам до магазина нещо да си купа, защото любимата ми пекарна, точно на станцията, където живеехме, отваря много късно и всъщност не можах там да си взема нещо, то тук ще си взема. Ако има, защото май няма нищо. Качихме се на Шинкансена, пътуваме вече и имахме много приключения с качването на влака, защото искаме да седим от дясната страна, за да виждаме Фуджи, а не от лявата. Куфарите буквално ни стричат. Тия 4 огромни куфари са наши, мъкнахме ги в метрото, всички ни се сърдаха. Има какво такова. И да, сега пътуваме няколко часа, мисля, че 3 ще видим. По стълбите мъкнахме тия куфари, спинахме се. За първи път да се вози някъде, където има толкова много място за крака. Много налегна тук. Сега пред мен имаше един, където се беше обегнал, ето там. Беше се обегнал яко. Се смени седъл човек. Се е супер. Успяхме да видим Фуджи, защото беше върхъм в облаците, но навръщане може би ще го видим. Сега тъкмо пристигаме на Киото, след това вече в Осака и ще видим дали ще можем да си оставим нещата в хотела, защото приемането май е от 3 часа, сега около 1 нещо. Времето е хубаво, това е добре. Всъщност следващите няколко дни го дава да бъде времето добро, докато ние сме тук, така че е супер. Еми, слезнахме тук що от влака, открили сме багажни, сега отиваме към хотела да видим дали ще влеземе и след това отиваме малко да се поръсуваме, да хапнем и така нататък. Еми, пристигнахме в Осака, в момента чакам асансьора. С куфарите, всичко направо с тия куфари. Даже един ми куфар започна да се къса. Е тука. Там е страх и да го мъкна вече. С Шинкансена всичко мина лесно, нали? Но
после там по станциите с тия куфари. Абе, просто тая грешка няма да я правя повече. Така е, то не беше грешка този път. Аз исках съм с два куфара, защото исках да взимам неща за вкъщи, нали, подаръци, какво ли не, храни. Но иначе с два големи куфара вече няма да ходя никъде, със сигурност. Стигнахме сега в хотела. Тук ни е балкона. Доста голям, аз не знам. Да, не е общо, голям е. Имаме някаква гледка там. Тук са ни леглата. Тук е някакъв килер. Цък, цък, някакъв диван. Това всичко в интернет изглеждаше много по-малко. Ма... да, явно не е. Тук само не знам, защо не са изчистили тия трохи. Защото ще дигам май скандал. Тук смята. Добре, ще има тук някакви неща, има кухня. Тук трябва да е тоалетната, да е тоалетна чиния. Тук има някакво огледало. Това е банята, абсолютно същата като другата. Само че има огледало. Мивка, аз, пералня. И това е като цяло. Големичко. На снимките изглеждаше много по-малко. Тук има котлони да си правя яйца. На тия котлони аз докато ви разгадая, няма да направя едно яйце. Тук защо има машина за сладоледени торти, бе? Това изглежда даже доста добро. И те май са две парчета. Ту след... не знам какво ще... да, по две идват. Това колко струва? Що не пише? Някакво пиле тук, не знам верига ли не е ли, обаче изглежда доста добре. Това тук е някакво люто, това са chicken fingers, това е тупеш сода се води, тупеш сода давам. И да, сега ще го пробваме. Е мега добро. Люто е, ма не е прекалено люто, поне на мен. Аз даже не обичам люто, обаче това е много добро. Майко мило. Лютичко сега. Питката има кашкавалче, не се вижда да няма много добро. Ще да ви е верига, аз съм стап. И явно и затова цените са малко по-високи от обикновено. Макар че то пак е ефтино, това цялото е 11 лева, 12. Верига е явно. Както си вървиме, чакаме на една пешеходна пътека и едно момиче пресича, а докато пресича един огромен, гаден, гнусен, кафяв плък с супер дългата опашка. Той се покатери по крака, стигна и почти до коляното и тя го ритна. Той се удари в крака. Не просто удари, той се покатери направо, без да иска. И тя го изрита и той отиде някакъв си. Майко, това ще ме сгаза. Ужас. И в Токио бяхме виждали един плък, ама оня там беше поне чил. Не се катереше по хората. Тук някакви катани има. Тази цялата улица е с някакви такива готварски неща. Всякакви тигани, клечки, прибори, всичко има. Тук сега на ония мост, където всички снимат тиктоци и какво ли още не е. Сега ще ви покажа. Зад мен какво става. Пред мен сега ще ви покажа. Готино, не е лошо. Не е лошо. Защо трябва тоалетната хартия в Япония да е толкова тънка? Гледайте. Това е не един пласт. Това е една 8 пласт. А днеска научавате, че има Panasonic тоалетни чини. Но моята теория за това е, че тази тоалетна хартия се използва само за посушаване, след като си е измил задника след това. И за това е такава. А не се използва както в България за
истинско бързане. И навсякъде седи, дори като пикаш.